Добър ден! За мен е чест и огромна отговорност да ви посрещна в моята детска градина. Преди столета там шарен без света споменът ме връща. Там, където сърцата ни връщат, там, където гонят са мечтите, където шарен без света и всичко е възможно. Там е семейството, мостчето между вчера и утре. Там детството е вълшебната приказка, а тя е безкрайна. Нейният главен герой е детето. Останалите са мама, татко, баба и дядо. Това тържество е за децата и за всички вас, тези, които ги обичате. Добре дошли при нас, този чак грижите, води, оставете заедно се поведете. Скитко, Силва е песен за вас, родителите десен, докато сад светува, този ден ще се празнува. Небе се не чува, песен на изхода.
бъдем заедно като едно семейство. Нека отношенията между деца и възрастни се основават на взаимно зачитане, уважение и избор, но при единство на партньорство и лична отговорност. Затова, нека винаги да бъдем заедно като едно голямо семейство, рамо до рамо, искащи, ангажирани и можещи. По-интересна и най-интересната приказка. Защо? Защото е истинска. Ето чуйте. Имало едно време една млада жена и един млад мъж. Те се запознали, обикнали се, харесали се. Пожелали си да бъдат заедно, оженили се и заживели заедно в един общ дом. От тяхната обич се родило първо едното дете, после другото дете. Така те станали мама и татко. А родителите на мама и татко станали баба и дядо и изградили едно голямо, щастливо семейство. Живее татко, мамо, живее този свет и мама. И най-хубавата сърдоса се изгледа с как се явих и седно се изгледа някой место на опознат, с който е така. За да се роди въвче, първо трябва го сърце. Майстър Орлев видял и сърцето ми видял постоянно да топти, да престъпти висоти. Най-красивата зърти цял соло учи, за да има на сърца, като синия паста. Павусанец, хоп, постарец, престранички стаи зваре, попадата. Обичам, свободата, обичам. Старецата странички стаи зваре, за всички. Рата да се целя, светка да ме яд.